Когато идват хора и търсят вашето доверие, да бъдат подготвени, да ви кажат конкретно за какво ще работят. Защото повечето кандидати в днешно време се явяват пред хората, нямат програма, нямат приоритети и никой не знае на практика за какво застават те. За това заставаме ние, за това мога да гарантирам аз, че ще работя през следващите години. Разбира се, не като народен представител, но като кмет искам пред вас да гарантирам, че това ще се случи. Ходил съм при лидера на ГЕРБ, господин Борисов, за да му кажа, че за да се включа в тази кампания и да поискам вашето доверие, аз искам от него той да се разпише под всичко това и както виждате на края на листовката стои неговия подпис. И ако в утрешния ден нещо от това не бъде свършено, вие знаете от кого да търсите отговорност. От мен, съответно аз от него,